И здравейте на всички, аз съм Спектъра и тук до мен е Just Metal. Да, бе. Кой е Just Meta? Не знам, не го познавам, обаче знам какво ще правим днеска. Какво ще правим? Ще правим на Състезатели? рейсъри. О, Да. с уния мижавите коли там. Да, ще правим на Шумахер, Формула 1. Еми да, аре, давай тогава. Айде. Всичко се случва прекалено бързо, Спектър, помогни ми. Не мога. И аз не знам какво правя. Вече сме във времето и пространството някъде, не мога. Ето. Не знам, тук заводите са някакви супер читавите. Капа. Не бе, читави си, аз съм на хубава позиция. Amazing някой. Абе, Спектра, как можа да ме засечеш така, бе? Ти шо си гей, не мога да разбера. Опа. Ей! Опа! Добре, че бях на правото поле. Айде! Изи. Изи. Аре бе, мини бе. Айде къш. Абе, Спектра! Значи, разбирам другите да ги правиш на луди, ама мене... Това просто... И се забих в колоната! Чао. Това е. Срещу своя човек да... И ти ли бруте? Има си реплика за хора като те. О, не. Супер, имам 3 ракети, мога да се измъкна, ако стане нещо. Няма ли буз в тази игра, бе? Искаме така да ви настигна. Не знам, ако ми дишаш във врата, не ми харесва. Еса. Спокойно. Ще си отмъста, обещавам ти. Чува се да запазя ли за тебе ракетите или да направя така? Не, аз си ги пазя за тебе. Защото си специален, не за друго. Имам 2 за тебе, няма нужда, спокойно, нали, знам, че си ми приятел. Даже ми трябваха ракети да го изпревара това. Сик джукове. Определено доста лагава работа. Аре, не е лагава, просто ние сме некадърни. Айде, чао. И все още съм седми. Как съм седми, като не виждам играч? 30 seconds left. И финиширахте 4-ти. Спектъра официално не го познавам. Късмета начинаещия е толкова добър. Опа! Шести! Значи, пред финиш лайна си използвах ракетата, оня го бомбардирах и не знаеше какво се случва и финиширах преди него и съм шести. Аз не е ли хубаво, като винаги си 2 позиции под мен? Не е ли хубаво, като си толкова назад и ти, а? Не, другия път ще си знам. Всичко за тебе ще си пазя, е така. Специално. Никаква милост, момче. Никаква милост. Що сте казал? Не съм зъл. Ти просто си гаден. Гаден. Мислехте за приятел. Но вече знам, че не трябва. Вече с тебе ще се отнасям по друг начин. Чули, Спект? Чули. И така, хора, благодаря много за гледането. В двата канала има различни игри, така че погледнете ги и двата. Така че аз бях Just Metal. Заедно с Спектра. И благодарим много за гледането. Бай. Бай.